Издигането на паметника отне 2 месеца, а датата на откриването 24 август не е случайна. По стар стил тогава отбелязваме края на най-тежките боеве на връх Шипка. Фигурата опълченец с самарското знаме е заимствана от едноименната картина на Ярослав Вешин. По картината на Ярослав Вешин, вие знаете, че там той е рисувал Николай Корчев като модел в това. Ние се спряхме на тази картина, но изхождахме от това да бъде малко по-мъжествен, по-млад опълченецът, тъй като в опълчението са участвали от 13 годишно овчарче до 70 годишни възрастни мъже. А ние искахме да бъде по-представителен, по-така напет Левент. Освен бронзовата фигура на опълченеца знаменосец, монумента и има и мемориална урна, в която ще бъде поставена гранитна кутия с обращение към бъдното поколение. В паметника ще бъдат положени и специални капсули. 12 дружини, всяка капсула е с номера на дружината. В капсулата са монтирани списъци с имената на опълченците от съответната дружина. Стъклена кутия с пръст от 8-те основни спирки на бойния път на опълчението също ще бъде поставена във вътрешността на паметника. Барелефите от 4-те страни показват основни сцени от героичното участие на българското опълчение по време на руско-турската освободителна война. Тече подготовката по организацията на тържественото откриване на паметника в неделя сутрин. В присъствието на гвардейска представителна част, президента и представители на изпълнителната и законодателната власт, паметника на опълченците ще бъде официално осветен. Всичко започна на 4 януари. 130 години след освобождението на София бе поставен камък от връх Шипка, който ще остане на вечна стража до паметника. За новините Сирма Мишева.